През следващите минути само пред Нова говори основателят на правозащитната организация, която поема защитата на българския журналист Христо Грозев, след като беше обявен за издирване от Кремъл. Какво на практика означава попадането в черния списък на Москва? Има ли опасност за живота на Христо Грозев? Интервюто е на Глория Николова. 26 декември. Журналистът Христо Грозев е обявен за издирване в Русия. Ден по-късно в първото си интервю пред Нова Грозев обяви, че се страхува за живота си. Страхувам се от това, което на руски наричат ексцес на изпълнителя. Т.е. някой, който ще реши да свърши на своя глава услуга на Кремъл и да причини или смърт, или да се опита да ме отвлече. Руският посланик у нас Елеонора Митрофанова беше извикана на среща във външното ни министерство. Последваха политически реакции, а Христо Грозев се превърна в прецедент. Христо Грозев е първият чужденец, не руснак, който е преследван наказателно по обвинение за невярна информация за Русия и за войната в Украйна. Това е абсолютно необичайно и показва, че руското правителство е много ядосано на всичко, което той прави професионално. Павел Чиков е основателят на правозащитната неправителствена организация Агора. Тя е защитавала членове на групата Пуси Раят, както и известният журналист Артемий Троицки. Техен адвокат ще защитава и българския журналист, обявен за издирване в Русия, Христо Грозев. Ние представляваме Христо и Белинкат в няколко дела в руския съд. Сега се съгласихме нашият адвокат да го защитава за случая, свързан с издирването му за разпространение на фалшиви новини за руската армия, който стана ясен сега. Организацията Агора работи основно в Русия, но и в Европа и Централна Азия. В нея има над 300 адвокати, които са се заели с хиляди дела, сред които и такива на опозиционни журналисти и критици на Кремъл. Стана ли ясно защо Христо Грозев е обявен за издирване? Официално все още не. Няма официални съобщения за това какви са причините за наказателното преследване на Христо Грозев. Ние се опитваме да получим информация за това. Почти всеки може да провери по име, фамилия и рождена дата в сайта на Министерството на вътрешните работи в Русия. Там могат да разберат дали са или не са в списъка с издирваните лица. Но там няма информация за конкретното престъпление. Казва се само Христо Грозев. Сложена е снимката му. Търси се от руските служби. И това е всичко. Информацията, че Христо Грозев е издирван конкретно за разпространение на невярна информация за руската армия, се появи в Държавната руска информационна агенция РИА Новости. Познаваме се с него от няколко години, преди той да започне работа с Алексей Навални за разследванията. Познавам го като разследващ журналист, работещ върху теми, свързани с Русия. Мисля, че от 5-6 години той стана добре познат, особено след разкритията за малайзийския Боинг в Украйна. Миналата пролет Белинкат бяха обявени за чужд агент в Русия, заедно с още няколко групи, които работят като разследващи журналисти, и всички те наблюдават войната в Украйна. От март до декември 2022 издирваните лица в списъка в Русия са 180. 19 от тях са журналисти и блогъри. Това е втората по големина професионална група след политическите активисти. Разбрахте ли каква е позицията на руския посланик у нас по казуса с Христо Грозев? Да, видях какво е казала госпожа Митрофанова на журналистите преди няколко дни. Разбрахме се, че Министерството на вътрешните работи на България ще поиска данни от нашето за това дело. А обявяването му за издирване в Руската федерация не означава, че ще го търсят по целия свят. Това трябва да се разбере ясно. Той си живее някъде и просто ще продължава. Нищо не го заплашва. Просто му казаха един вид: повече не идвай тук. Мисля, че госпожа Митрофанова има право. Никой няма да се опита да стигне до Христо извън Русия. Това е и задачата. И най-вероятно той ще остане в списъка с издирвани лица, кой знае за колко дълго. Със съобщението, той не трябва да пътува до страната. Защото по думите му, всеки, който е в списъка и го направи, може да попадне в опасна ситуация.
Те могат да бъдат арестувани и защо не екстрадирани. Говоря по-конкретно за бивши съветски републики като Армения, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан. Това са страни, които могат да сътрудничат на Русия. Службите в Русия се опитаха да използват Интерпол, за да ги намерят и заловят извън границите на Русия. Но Интерпол отказа да го направи заради правилото, че не може да се намесва в политически казуси. Според статистиката на Агора, 6 журналисти от списъка са задържани. Останалите все още се издирват. Руското законодателство казва, че всеки, който е обвинен за разпространение на невярна информация, го грози затвор от 5 до 10 години. Руското правителство и Кремъл приемат всички разследващи журналисти и екипи като свързани с западните държави. И най-вече с най-големия им враг – Съединените американски щати. Заради това аз не мисля, че това е директно послание към България. Това е по-скоро послание, което цели да замлъкнат всички гласове. Ние виждаме, че много от разследванията са публикувани в американски вестници като Нью Йорк Таймс, както и в интернет пространството. Руското правителство е много чувствително относно тази информация. Така че това, което се случва с Грозев, е и послание към тях, че те могат да бъдат преследвани, могат да бъдат арестувани, където и да ходят и където службите могат да стигнат до тях. Списъкът с издирваните лица няма краен срок на действие. В него е и един от известните руски журналисти Александър Невзоров. Той не е в Русия. През миналата пролет отиде до Израел на работна среща или нещо подобно. И руските служби му изпратиха съобщение: не се връщай. И така той реши да не го прави. Нямам представа къде е в момента. Сред издирваните е и Марина Овсянникова. Станала известна с изненадваща си поява в ефира на Първи канал с протестен плакат с надпис: "Спрете войната! Не вярвайте в пропагандата, те ви лъжат." Тя също беше преследвана и беше поставена под домашен арест. Но тя успя да избяга и да напусне страната. Как допуснаха тя да избяга? Това е въпросът. Вероятно са допуснали това да се случи или са го пропуснали. Но имам усещането, че правителството се опитва да пусне тези хора да излязат извън страната. За пример мога да дам Алексей Навални. Ако той не се беше опитал да се завърне от Германия в Русия, той нямаше да бъде арестуван. Мисля, че е много удобно за руското правителство всички хора, които им създават проблеми, да са извън Русия. Ден след като Грозев беше обявен за издирване, той заяви, че България все още не му е предложила помощ. Предложение за такава обаче е получил от други държави, като Нидерландия, Австрия, Швеция и Естония. Трудно е да се говори за отношенията с Русия, защото и в момента има война. И има огромен конфликт между Русия и Европейския съюз. Това е и причината държавите да са по-умерени в изказванията си. Но мисля, че всеобщото несъгласие показва ясно, че българското правителство и българското общество подкрепят българския журналист. Има ли вероятност той да бъде отвлечен? Не бих изключил никакви възможни варианти, но не го мисля, защото в останалите казуси не се е случвало. Единственият подобен случай е от Казахстан. Посланието на всичко това е, че тези, които са вкарани в списъка, не са в безопасност. За Здравей България, Глория Николова. Да, интервю на Глория Николова, а ние вървим към следващата тема в предаването. Над 5% от населението на 11 области в България работи в чужбина. Какви са причините за това и запазва ли се тенденцията те да напускат страната?